Ако в 6 сутринта пристигнете с редовният автобус до сградата на това летище, тогава най-вероятно едва ли ще успеете да влезете вътре. Съвременните и много изчистени плъзгащи се панели не работят. Големите врати от пластмаса и изкрящо стъкло са затворени. Ще трябва да положите много усилия, за да намерите единствения отворен вход към огромния терминал на най-затвореното летище в света. Но когато успеете да влезете вътре, няма да чуете обичайните гласове за летищните терминали, шума от колелата на многобройните чанти, куфари и колички с багаж, ехото от съобщенията, покани за регистрация, съобщения за заминаващи и пристигащи полети. По това време тук няма нищо от това, само тишина, гърмящите стъпки на пазачи, облечени във военни униформи и тихите гласове на няколко служители. Необичайно, нали така? В това видео ще ви разкажа какво представлява най-затвореното гражданско летище в света. Пред вас е Сунан, международното летище на Пхенян, столицата на Корейската народно-демократична република или просто Северна Корея. Главната въздушна порта на най-затворената държава в света се намира в района Сунан-Гояк, един от 18-те райони на Пхенян, на 24 км от центъра на града. Това е около 30 минути път по автомагистралата Пхенян-Хейчхон или с влак до гара Сунан, която е на 800 метра от сградата на терминала. Как в Северна Корея се е появило международно летище? От началото на 20 век Корея, тогава все още обединена с японската колония, е в края на Втората световна война. Попада под контрола на две суперсили – Съветският съюз и САЩ. Линията на разделението на страната е минавал по 38-я паралел. Така се е появила Северна Корея. Тя е трябвало да измине дълъг път от протектората на Съветския съюз до най-затворената ядрена държава. Да се обърнем към Сунан. По време на японската окупация през 40-те години на миналия век в Пхенян са построени две летища – авиобаза в Пхенян и летището в Мирим на изток от река Дедонг, но с началото на войната пропускателната им способност не е била достатъчна. Така се е появило летището Сунан. В края на съветско-японската война до 1949 година тук е базирана 252-а червеноземна щурмова авиационна дивизия. По време на Корейската война през 50-та година летището е окупирано от ООН в продължение на 7 седмици, а на 13 май 1953 година, когато американските военно-въздушни сили са бомбардирали язовира Тоскан, Сунан е бил наводнен, но само 2 месеца след подписването на примирието, правителството на Северна Корея е започнало ремонта и разширяването на летището. Вярно, колкото и да са се опитвали доскоро, централното летище на страната е приличало повече на бетонна колиба, плътно заобиколена от оризови полета и зеленчукови градини. Обаче в началото на 2011 година южно от съществуващия терминал е бил построен временен комплекс, обслужващ международни полети. След това през 2012 година старият терминал е бил съборен, който Ким Чен Ун е смятал за твърде малък и остарял. На 1 юли 2015 година е приключило строителството на терминал 2, който всъщност е международният, а през януари 2016 година е било въведено в експлоатация терминал 1, обслужващ само вътрешни полети. Сградите са свързани помежду си. Международният терминал е оборудван с телескопични стълби, 12 гишета за регистрация и предлага на своите клиенти да ползват услугите на безмитен магазин, кафене, будка за вестници и интернет зала. Също така има още и снек-бар, аптека, магазин и електроника, CD и DVD магазин. Да, в Северна Корея все още продават DVD дискове. Салонът на бизнес класата с шведска маса е разположен на горното ниво, заедно с открита площадка за наблюдение. В Сунан има две писти за излитане и кацане. Едната е действаща, обозначена с номер 1735 с размери 3800 на 60 метра. Втората с номер 01/19 не се използва от 2013 година. А през 2016 година на километър от пистата за излитане и кацане с номер 1735 са били завършени самолетни хангари и жилищни сгради за високопоставени чиновници и служители на държавната авиокомпания Air Koryo. Работното време на летището през лятото е от 6 сутринта до 10 вечерта, а през зимата от 7 сутринта до 9 вечерта. Проектът за обновяване на въздушната порта към Северна Корея е станала част от така наречената бърза кампания, в която хиляди работници са привлечени, за да завършат строителството възможно най-скоро. Така че сега международното летище Сунан е готово да приема пътници. Остава да намерят авиокомпаниите, които изпращат самолети до там. От 80-те години на миналия век
Летището е извършвало полети до Москва и Хабаровск. През 1993 година, след разпадането на Съветският съюз, той все още е обслужвал Пхенян, но през следващите няколко години полетите до столицата на Северна Корея са били прекратени. През 2000 година руските авиокомпании Sky Airlines са изпълнявали чартерни полети до Пхенян от руски дестинации на самолети Ил-62М и Ил-86. Китайската компания China Airlines е предлагала редовни и чартерни полети до и от Пхенян, но са преустановили полетите си през октомври 2006 година. Опита за възстановяване на връзката с Китай е била направена през 2008 година. От март Boeing 737 е излетал от Пхенян до Пхенян 3 пъти седмично. Дестинацията обаче не е много популярна и полетите се преустановяват в периоди на слабо търсене. До 2008 година няколко авиокомпании са извършвали чартерни полети до Сунан от Сеул, Яньян и Южна Корея. Тези полети са били използвани от членове на корейски семейства, посещаващи роднините си от другата страна на границата. Обаче заради разногласия между страните, въздушният коридор е бил затворен. Сега Северна Корея осигурява редовни транспортни връзки само с Китай и Русия. Има и въздушна комуникация с Тайланд и Малайзия, но това не са редовни полети. Ако решите да отидете на екскурзия в КНДР, тогава най-лесният начин е да се свържете с туристическа агенция, акредитирано от Корейското министерство на външните работи. Когато поръчвате екскурзия или турне, обработката на визата и всички формалности отнемат много по-малко време, а полетът най-вероятно ще се изпълнява от Air Koryo. Това е основната държавна авиокомпания на Северна Корея, базирана в Сунан. През 90-те години на миналия век дори са предлагани на пътниците полети до Европа, без прекачване. Но от 2002 година Северна Корея е била здраво закрепена в черния списък на Европейския съюз, поради несъответствието си с съвременните изисквания за безопасност. Въпреки че компанията не е имала авиационни инциденти от 1983 година, все още я наричат иронично авиокомпания с една звезда. През 2010 година Air Koryo обнови своя флот с две нови Ту-204, завършени в съответствие с задължителните международни стандарти. Тя е получила разрешение да възобнови полетите над Европа само с самолети от този тип. Сега Air Koryo лети от Пхенян до Пекин и Шенян, Владивосток, Макао, Чунджин, Сенджон, Синчу и Вонасан. На борда на международни и вътрешни полети на пътниците се предлагат за гледане пропагандни видеоклипове с писание Корея днес, храна, сода и местна бира. При пристигане в страната трябва да попълните няколко въпросника. Единият от тях е да се окажат всички налични средства за комуникация, включително и вашият мобилен телефон. Но добрата новина е, че телефонът може да бъде оставен при вас, а не депозиран, както до сега. През 2020-2021 година правителството на КНДР е определило курс за развитие на туристическия бизнес в страната. И кой знае, може би след година-две Северна Корея няма да се различава много от другите летища по света. Бихте ли искали да прекарате почивката си в Северна Корея? Или бихте изграли по-отворена страна? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Аз бях Айхан Фая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. А ако видеоклипът много ви е допаднал, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи. Именно по този начин вие помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!